Здравейте, приятели! Ето ме! Идваме, за да ви покажа моят отбор. Ударихме добри играчи тази седмица. Отвори ги с телефона, защото нямах търпение, така че реакция не може да видите. Знам, че е готино. А при да почне клипа, не забравяйте да дарите по един лайк, ако не сте се абонирали, да го направите и да цъкнете камбанката. Защото трябва да съживим този канал. С брат ми направихме 3 дербита. И трябва да ги кача, но трябва първо да ги обработа. А сега повода за клипа е да ви покажа моя отбор. Моя отбор струва 5 милиона. Повечето играчи са untradable, защото играеме всяка седмица Weekend Лига. Имаме и много добри резерви. Ще почнем първо от резервите, приятели. Джейми Варди е първият играч, който е в нашите резерви. Играч, който ударих тази седмица от наградите от Gold 3. Така че перфектен, уникален. Още не съм го пробвал, но гледам на хората отзивите, че са добри. Следващата резерва в нашия отбор ще бъде Бате Тони. Той също ни е от наградите. Добър играч. Кефи ме. Ще го ползваме и него. Перфектен. Следващата резерва, която ще използваме, приятели, ще бъде Рабио. От титуляр, твърд титуляр, вече е резерва, защото правиме разни схеми, правиме разни неща, промени. Сега ще видите накрая как ще ги наредиме. Вие може би вече видяхте. Изненадата няма да е кой знае каква за вас, защото видяхте част от отбора. Машис или Мачис, не знам точно как е, следващата ни резерва. Много експлозивен играч, страхотен играч. Беше от SBC. Много добре се справя като резерва. Много е бърз, повратлив. Кефи ме много. Следващата резерва, която ще използваме в този отбор, ще бъде Фер. За да затваряме играта. Ето, пускаме ги тези двамата, Рабио и Фер, и нещата се получават, приятели. Ето кои играчи остават извън групата. Обамеян, който ни се е паднал от Food Champions. 200 и няколко хиляди струва той, но ще бъде резерва, защото мисля, че Джейми Варди ще е по-добър. Все още нямам така заключение, не мога да направя, но мисля, че Джейми Варди ще е по-добър. Ако ли не, ще ползваме Обамеян. Кристиано Роналдо, приятели, тази карта има над, не знам, около 500 мача може би има и около 400 гола. Но дойде нейния край. Любимия ми играч, един от любимите ми, нека така да го кажем, е Кристиано Роналдо. Много време използвах тази карта, но вече се усеща, че тази карта има проблеми. Има проблеми и най-вече в дрибала. Не е окей. Дидие Дрогба ми се падна от пакета с иконите. Много зле. Положението при този Дрогба, тази карта 8-9 е много зле наистина. Ел Шарави ми е под въпрос, но Маши се по-експлозивния играч и за мен двамата стоят на кантар, кой да ползвам от двамата. От тук е това. Сега, на вратата. Разбира се, на вратата кой друг, освен Попе. Това е железен вратар, приятели, трябва да го използвате и вие. Ако не го използвате, грешите много. По-добър и от Едерсон. Следващия, Люк Шоу. Пак ми се е паднал от Food Champions. Перфектен играч. Много добър. Тук вече идват по-сериозните така въпросителни. Дали Карлес Пуйол, дали Фуфана. Имах Джо Гомес в отбора. Махнах го. Фуфана все още не съм го изпробвал, но Фуфана ще бъде в титулярите следващите седмици. Да видим какво ще стане. Мукеле. Перфектен играч. Пак над миналата седмица. Ще бъде по десния бек, но в началото на срещата правиме промените и той влиза централен бранител. Ето кой ударих, приятели, от SBC-то на Premier League. Струва около 500 000. Жоао Кансело. В началото не се зарадвах, да ви призная честно, защото имам десен бек и той е Мукеле. Но в последствие реших да започвам така, с 7 кемистри на Жоао Кансело и след първа минута да им сменям позициите, Мукеле да влиза в центъра на терена, а десния бек да бъде Жоао Кансело. Така ще бъде, пък да видиме дали е за добро. Следващия играч, приятели, SBC-то, Майкъл Есиен. Перфектен, уникален, феноменален играч. Много добре си го спомням този футболист, гледал съм го. Беше един от играчите, които много се раздаваха в Висшата лига, в Шампионска лига за Челси. И кефи ме общо. Взето излезна ми SBC-то около 700 000 играча, струва 1 милион и 300 000, ако тръгнете да си го купувате. Така че това е перфектен играч, правете го с кеф и не му мислете.
Следващия в състава, разбира се, Канте. Най-слабата карта на Канте, но аз без Канте не мога. Следващия играч, който имаме в състава си, това ще бъде Сент Максимин. Паднал ми се и той от Food Champions, перфектен играч, харесвам го и ще си го ползвам с кеф. Чакай бе, какво стана, къде ми изчезна отбора бе? Трябва да видим следващите. Следващия, който искам да използвам, е бъгавия Неймар. Това е положението, без Неймар не може. Отдясно, новото попълнение. Салах, египтянина, който е един от моите любими футболисти. И трябва да го използвам. И разбира се, на върха на атаката, Христо Стоичков с най-силната му карта. 9-3. И това ни е нашия отбор, приятели. Този отбор струва 5 милиона, дори малко над 5 милиона. Доста от играчите са ни untradeable. Ето тези петимата в защита. С Сент Максимин и Есиен е untradeable. Това са трейдабъл играчите, само 4 от тях. Всичките резерви са untradeable, приятели. Не пропускаме Weekend League, цъкаме яко. И общо взето, това е положението. Чакайте да им направим номерата. Важно е, разбира се, Христо Стоичков е 8-ми номер. 11-ката, не знам дали беше с 11-ка Салах. Сега не мога да се сета кой с кой номер е. Само знам, че Христо Стоичков е с номер 8. И ми, хайде в един мач да ги пробваме, приятели, да видиме все пак какво е, що е. Тази седмица може би няма да има Food Champions. Чуда се, мисля го до утре дали да се регистрирам в Food Champions, обаче бъбката няма да може да играе мачове. Аз ще пътувам, имам ангажименти. И за двата дни общо взето и събота и неделя имам доста работа, така че не знам дали ще успея. Но дано па поне да ви обработя клипа с брат ми да го видите. Хайде, приятели, хайде да го видим този отбор. Става ли, не става ли, 5 милиона струва. Дали Христо Стоичков е машина. Не съм играл с 9-3, играл съм с 9-2, 9-1. Той е с 90, с 8-7, с 9-2, но с 9-3 не съм играл. Бърз е, повратлив е, разбира се. Салах. И първи удар, някой пише, но в момента сме професионалисти и не трябва да обръщаме внимание на никой. Освен ако не е някой клиент, разбира се, защото клиентите носят пари. Христо Стоичков и 1 на 0, абсолютно елементарно. Христо Стоичков на ръба на засадата, перфектен завършък, първи мач за Христо Стоичков, първи гол. Ниска дивизия сме, приятели, защото бобката е много слаб и общо взето с него дивизиите падат, така че не очаквайте да направим мача на живота си и да играем срещу кой знае какъв опонент, така че играем си за статистиката да го бием, ако мога го бием с много най-добре, но и да си изпробваме състава. Ето, за това винаги Канте в отбора, защото е перфектен. Но след това голяма моя грешка и подценения опонент от мене за малко да вкара гол. Добър поглед над играта. Жоао Кансело трябва да се бори там като лъв. Той е точно такъв. Да видим тук дали се справи централният защитник Мукиеле. Хайде сега! Добре, момчета! Това са тестовете за централните защитници, за Майкъл Есиен. Много добре. Хайде, Есиен! Той бърз, бе! Той напред е добър, бе! Хайде, Христо Стоичков! Хайде, Христо Стоичков! Хайде! Добре! Добър удар! Перфектен, перфектен Христо Стоичков, 9-3, си правим кефа от тук до края на играта. Друго си е да се покаже българското знаме и да отбележиш. Айде гони! Айде, защото много се рита. Жълт картон. Не водиме с много, но опитваме нещата, в крайна сметка, да видим кой какво, защо и така нататък. Салах, добър гол е това, добър гол е това. Абсолютна лекота, приятели, абсолютна лекота. Клиничен завършек от Мохамед Салах.
Нападението е добро. Защитата също не е лоша. Имаше ентусиазъм нашия съперник, но си оказва влияние, че има по-слаб отбор, очевидно. Тук Мукеле не реагира добре. Аз знаех какво ще стане, но не успях да противодействам. Лоша игра в защита, лоша наистина, но такъв е футбола, получаваш голове, щом сме получили, трябва да му вкараме още 3. Не се представих добре в защита, но има време, в което ще се напасваме с тия играчи, ще свикваме и така нататък. Аз още не им знам движенията. Добър гол. Добре си го изиграх. Абсолютно перфектно. Кой е той играч? Фофана, защитника Фофана, изигра като типичен нападател, перфектен нападател. Много харесвах Джо Гомес, но пък защо да не изкарам 200 000 с продажбата му, като имаме Фофана, който струва горе-долу толкова. Сигурно Джо Гомес е по-добрия, но това ще го разберем в последствие. Разбира се, тук Фофана ми хареса определено. Много се риташ, бе, човек. Много се риташ. Умен ли си, къв си, прост ли си? Пати тъпанара, честно. Пати тъпи опоненти, бе. Чай да видим дали ще успееме тук. Дали ще успееме. Фофана. Фофана. Добре, спокойно изиграй. Добре изиграхме, момчета. Добре. Рисковано, но това му е тръпката. Това му е чара на играта. Да играеш рисковано. Айде. Перфектен. 4 на 1. Мохамед Салах. Втори гол. И асистенция на Христо Стоичков. Добър е Мохамед Салах. Разменихме го с Роналдо, но няма за какво да съжаляваме. Аз и знаех, че въпреки, че Роналдо може би ми е по-любимия футболист, знаех си, че дойде неговия край с тази карта. Много се рита този опонент. Даже вече спреха да дават и фалове. Салах. Дайте да видим само Келе какво ще направим. Келе изигра добре ситуацията. Много го е яд нашия опонент. Много го е яд. Най-вероятно е някое дете. Ядосано. Което се ядоса, че мама и тати не са си дали бъбрека да му купат в бърката моя, но моя бъбрек аз си го дал вече. Но и не препускаме уикенд лига, което е... Имаме пак лък. За разлика от други години, със сигурност пак лъка е на ниво. Фофана е добър обаче. Фофана е добър. За Мукеле все още нямам. Кой знае какви наблюдения. Жоао Кансело е добър. Тук ще има, може би, червен картон. 7 на 0 фалове. Поне във фаловете ще ни бие опонента. Майкъл Есиен е също много добър. Нашия опонент не играе хубаво. Играе гадно. Много се спъва. Много се рита. Това ти разконцентрира играта. Дразнещо е. Не могат да станат добри комбинации. Той постоянно накъсва играта. И е пълен тапанар. Но какво да направим, приятели? Такъв ни се е паднал. Ние, нашата цел е да се изпробваме отбора. Тук добре ме завъртя, не можах да реагирам, не скъсих дистанцията. Една от малкото му възможности в матча. Първите впечатления към повечето от играчите са ми добри. Към Мукеле за момента имам въпросителни заради допуснатия гол. Но предполагам, че аз съм виновен за допуснатия гол. Би трябвало играча да е добър. Христо Стоичков много ми хареса и Мохамед Салах. Неймар. Айде, Неймар. 5 на 1. Ето и Неймар да се разпише. Неймар сме играли и друг път, така че за него си имаме впечатления. Въпросителната беше дали да играе на върха на атаката с Стоичков или да играе по крилото, но пуснахме на върха на атаката,
да играе Мохамед Салах. 6 на 1 Христо Стоичков. Точно така, трябва българското знаме да се вижда, да го е яд. И Христо Стоичков да бележи яко. Това е нашата цел. Дайте да видим сега дали ще се справиме в тази ситуация. Добре, Жоао Кансел, перфектен. И с добър пас. Хайде, Салах. Центрирай към Стоичков. Лошо центриране, но ще стане. Май не е лошо центрирането, перфектен е. Хетрик на Христо Стоичков. Още в началото. Още в първия матч. Айде, Ице. Тука не можах. Тука. Айде, Салах. Към Христо Стоичков трябва да подадеш, за да вкараме четвърти гол с Христо Стоичков. Много лош пас. Много лош пас. Бихме 7 на 1. Не трябва да се гордееме, защото играхме срещу слаб играч. Ниска дивизия сме, както ви казах. Бобката ни е свалил много дивизията. Но си изпробвахме отбора. Можем да кажем добри впечатления за повечето играчи. Ето е статистиката от матча. Играч на матча, разбира се, Христо Стоичков. Неймар. Имаме си към него впечатленията. Но Мохамед Салах и Стоичков, това са новите звезди в отбора. Майкъл Есиен също. Жоао Кансело също. Фофана, много добър матч. Мукеле, както ви казах, не беше най-добрия матч. Сейнт Максимин малко ми се губи под дясното крило. Направи някои добри проби, но мисля, че той си е повече за лявото крило. Дори в нападение ще бъде по-ефективен, отколкото под дясното крило. Но ще му свикнеме. Малко се мести надлево, надесно, насекъде. Къв скил рейтинг сме, аз въобще не знам даже. Бобката ни го сваля постоянно. Аз му бех качил до 1200-300 преди. Еми, това е положението. Абонирайте се, приятели, цъкайте камбанката и продължаваме напред. Ако ви кефи отбора, пишете коментари. Не се срамувайте. Тука съм заради вас. Айде за сега. Чакам ви.